Здравейте, приятели! Това е 1001-я път, в който изричам думите Здравейте, приятели! Под знака на Балкан Фолк, седмичното телевизионно предаване за фолклор, разпространявано в българския ефир от есента на 1999 година. И така, Балкан Фолк към днешна дата вече има точно 1000 вече завършени и излъчени издания. Днес, както разбрахте, е 1001-ят ни брой, т.е. телевизионна среща с вас, затова тя ще премине малко по-различно. И като казвам това, имам предвид, че ще премине празнично. Защото юбилеят на предаването, смятам аз, а вероятно и вие, заслужава подобаващо внимание. Как стартира преди повече от 20 години Балкан Фолк, по чия идея и с каква мисия? Как в годините се задържа в ефир, как се развива и колко певци, танцьори и музиканти привлече за каузата? На тези и още други въпроси отговорите ще дадем днес. В рамките на празничното ни издание ще видите и видео поздрави и изпълнения на част от участниците в предаването, които в годините се превърнаха в наши приятели и съмишленици. Тези и хилядите други, които заради ограниченото ефирно време няма как да излъчим днес, са онези носители и изпълнители на фолклор, които държа да подчертая това, екипът ни дълбоко цени и уважава. И така, следва да отделим няколко минути, в които аз и моите колеги, които посветихме над 2 десетилетия от живота си на Балкан Фолк, ще припомним моменти от историята на предаването и ще направим своята равносметка. Вижте това видео. Всичко започна преди 20 години. Разбира се, предаването Балкан Фолк върви паралелно с Старопланински събор Балкан Фолк. Още след второто издание, заедно с Илиян Николов, решихме да направим едно телевизионно предаване, което да може да се разпространява по телевизиите. След първото издание през 1998 година на Старопланински събор Балкан Фолк, заедно с екипи от Национална телевизия и монтажен екип от Великотърновския университет, направихме към 20 видеокасети с записи от Старопланински събор. След второто издание дойде тази идея да направим едно телевизионно предаване. Наистина беше голям интерес от кабелните оператори. Повече от 60 кабелни телевизии взеха това предаване, започнаха да го излъчват. Техниката, разбира се, беше допотопна в началото. Тежко, разбира се, беше всичко, защото и за нас работата беше нова, но наистина идеята да достигне фолклора до повече хора, използвайки новите модерни технологии на телевизионните излъчвания, ни накара да съберем сили, средства и желание особено да това нещо да се случи. Не съм и предполагал, че толкова много предавания, 1000 броя ще успеем да направим, за което, разбира се, благодаря не само и на екипите, които работиха през различните години, но на всички участници, които влизаха в тези телевизионни предавания. Не само български групи, с течение на годините, с развитието на различните фестивали, които започнахме да организираме и да работим с тях. Имаше вече почти от цял свят хора, групи, които успяваме да заснемем и да дадем да се излъчват пред голяма аудитория. Благодаря, разбира се, и на всички зрители, които стоят пред екраните и очакват това предаване в определения час. Трябва да отдадем дължимото, разбира се, на човека, който даде идеята за запазването на фолклора, запазването на идентичността на българите.
Илиян Николов. Много е трудно да кажа какво е Балкан фолк за мен, защото той е част от живота ми през последните 20 години. Добре си спомням началото, когато всички бяхме много ентусиазирани и желанието да правим телевизия у нас беше твърде голямо. Тази любов съм убедена, че и запазихме до ден днешен. Балкан фолк е моят начин да открия българския фолклор, неговото огромно разнообразие, да се докосна до душата на българина, която е богата. Българинът е човек, който умее да се радва, да се весели и го прави с цялото си сърце. В моите очи неведнъж е имало сълзи, но това не са били сълзи на тъга, а сълзи на вълнение. Когато съм гледала изпълнителите от цялата страна, били те на 2 или на 92 години, които излизат на сцената и танцуват или пеят така, че сякаш това е последната им изява и след нея живота свършва. И в момента се вълнувам. Много нови приятелства ми донесе телевизионното предаване, както с самодейци от цялата страна, така и с хората от екипа, които за мен не са просто колеги, а добри приятели, с които споделяме не само общата работа, но и моменти от живота си. Благодаря ви и за това, колеги. Благодаря на всички вас, телевизионните зрители от цялата страна, които бяхте с нас през последните 20 години. Да си пожелаем поне още 20. Много се радвам, че Балкан фолк вече има над 1000 предавания. Спомням си началото, когато започвахме. За мен беше така едно огромно удоволствие от съприкосновението с фолклора. В началото на Балкан фолк имаше много хубави моменти, защото всичко е непринудено, всичко е от извора, всичко е истинско, нищо не е подправено. Бих казал, че когато снимаш фолклор, се стараеш да присъздадеш неговата емоционална страна. Обективът до някъде тесен за неговата душа е. И затова, когато гледаш в окуляра на камерата и се опитваш да присъздадеш всичко това, което виждаш, се опитваш да съхраниш неговия живот, да съхраниш емоцията. За съжаление, техниката не е толкова съвършена да присъздаде онези усещания, онези флуиди, които те обхващат, когато имаш съприкосновение с фолклора, но се стараеме да присъздадем и да запазим за бъдещите поколения всичко това, което ние усещаме сега. Обикновено аз съм зад камерата, но този път реших да застана пред нея, защото 1000 издания на предаването Балкан фолк е наистина сериозен повод за равносметка. Съхраняването и разпространяването на фолклор чрез видео заснемане днес е световна тенденция, подкрепена от сериозни организации, сред които и ЮНЕСКО. Балкан фолк винаги се е придържал към тази идея и много от вас, които лично познават екипа ни, знаят, че фестивалната ни дейност винаги е била тясно свързана с телевизионната. През годините предаването осигурило телевизионна популярност на повече от 10 000 индивидуални участници, фолклорни състави, чрез сценични записи, видеоклипове, интервюта, анкети и обзорни филми за фестивали. Радвам се, че започнахме рано, не само защото успяхме да създадем огромен фонд с видеозаписи на фолклор, а защото с годините тези записи стават все по-ценни. Благодарна съм за срещите с вас. Певците, танцорите и музикантите, истинските носители на фолклора, с които работихме през тези 2 десетилетия, както на фестивалните сцени, така и по родните ви места, където заснехме десетки, не стотици видеоклипове. Така заедно успяхме да направим и оставим за поколенията огромен архив. Благодаря на всички вас за доверието към екипа ни, подкрепата и готовността да работим заедно. Благодарна съм на всички вас, с чиято помощ проходихме в началото и които с годините станахте, но и останахте наши приятели и съмишленици.
всички вие, хора с различни професии, на различни възрасти, но приели фолклора за своя мисия, точно като нас. И понеже споменах възрасти, то ако върна лентата назад, сред най-малките герои в нашите телевизионни продукции със сигурност са 8-месечната Симона Цакова от Разград и Ная Хаджиева от Доспадското село Змийца, която стана главен герой на видеоклип само на година и 5 месеца. А най-възрастният ни участник, той е 96-годишният дядо Стойко Делипеев от Еленското село Руховци. През годините екипът ни е преживял какво ли не. Пороен дъжд те застрашава от техниката ни. Ураганен вятър е помитал камерите и сцените ни. Снимали сме и на минус 20 градуса, но и на плюс 40. Преживяхме финансови кризи, различни промени в политическата обстановка в България. Борихме се за подкрепа от официалните институции. Заслужихме я и вече я имаме. Така вървяхме напред и не спирахме да творим. С голяма доза любов, но и с маничко лудост, без които не само не бихме издържали през трудните периоди, но и не бихме създавали и осъществявали още и още идеи. И ето ни днес. По-силни, по-уверени и по-можещи. И благодарни. Благодаря на екипа, с който извървях този път. От Илья Николов, който вече не е сред нас, но който е първопричината да развиваме тази дейност. Синът му Калуян Николов, който успя да запази и развие дейността. Благодаря на Веси Кънчева, водещата на Балкан Фолк. Благодаря на техническия екип, от ветераните до най-младите. Имената на всички не е възможно да изброя, но ето и сега зад камерата е Александър Филипов. Благодаря ти! Благодаря на монтажистите, тон-режисьорите, административния и организационния екип, преводачите, журито на фестивалите. Благодаря на всички, които са били и са част от голямото семейство на Балкан Фолк. Благодаря на телевизиите, с които си партнирахме през годините и които приеха мисията ни да разпространяваме фолклора и за своя. Благодаря и на вас, телевизионните зрители, на които ние всъщност посвещаваме усилията си. Предаването Балкан Фолк е наистина едно особено усещане. Влизаш в създаването на това предаване с едно усещане и излизаш причистен. Излизаш облагороден. Вече не ти прави впечатление така дребните неща в живота, сивотата. Защото ти имаш в себе си колорита на целият този фолклор, който е една особена черга изтъкана от емоции, от впечатления. Винаги откриваш нещо ново. И с най-голямо удоволствие участвам в Балкан Фолк. Телевизионното предаване Балкан Фолк за мен е първото предаване, от което започнаха плеядата различни телевизионни предавания на основата на фолклора, които да произвежда студио Еврофолк за своите зрители. Това е 20 годишен труд в радост, в на трудности, различни проблеми, които трябваше да бъдат преодолявани. И се радвам, че успяхме да доживеем и да направим 1000 издания. За мен Балкан Фолк е половината ми живот. Знам, че годините и усилията се струват. И лядихме и вярвам, помадрели ще продължим. След това видео още думи от нас сякаш биха били излишни. Затова в следващите минути нека, както гласи изразът, да предоставим микрофона на някой от ръководителите на фолклорни състави, участвали в предаването през годините. Ето какво споделиха те за Балкан Фолк.
Честит празник на Балкан Фолк. Хиляда предавания, това е една огромна бройка. Искам да кажа първо няколко думи за основаването на Старопланинския събор от Илиан Николов. Имах честа да го познавам и имам такъв един спомен преди 97 година. Когато в една компания с него говорихме и той тогава спомена, че има такава идея и беше много прав тогава. За тия години, да май 22 години, телевизионни предавания, ансамбъл Българче е участвал в много заснимания, интервюта и сме благодарни за това. Спомням си, че участвахме в един международен фестивал в Букурещ, Румъния съвместно. Благодаря за тия покани на организаторите. Искам да им пожелая много здраве, вдъхновение и надявам се на 2000-то предаване пак да ни поканите. Искам да поздравя нашите приятели и колеги от Балкан Фолк с хилядното предаване, което те правят вече, и да им пожелая много здраве и успехи, тъй като ансамбълът е свързан с много с предаването на Балкан Фолк, с концерти, с откривания на самия фестивал. Още в далечната 1998 година имах щастието да обсъждам и какво трябва да почне да се прави за предаванията и за самия фестивал с господин Илиан Николов, светла му памет. Доста сме обсъждали нещата и аз мисля, че в тия години, които изминаха, нещата вървят напред. И така изминаха годините, но ние сме били винаги съпричастни и участници в предаванията и в самия фестивал. С Балкан Фолк ни свързват много участия, концерти, снимани са много юбилейни наши концерти, много клипове сме правили, 2-3 година снимахме цял диск в Арбанаси. Имаме също много хубави спомени от участията си в Балкан Фолк. С много хубави емоции си тръгваме винаги, когато участваме. Всички деца са много щастливи и после като се видят в предаванията, които вървят, и са много щастливи, с радост споделят, че са се видяли. Благодаря ви, желая ви да сте здрави, желая ви творческо дълголетие и занапред. Със същия ентусиазъм и любов продължавайте да правите това, което най-добре умеете да правите. Благодаря ви. Здравейте, казвам се Илия Учиков и съм ръководител на фолклорен ансамбъл в град Чепеларе. Искам да поздравя организаторите на Балкан Фолк и Еврофолк за това, което правят и за това, че ние имаме възможност също да участваме на техните фестивали. Ние участваме от 2001 година в тях. Да им се успех и всичко най-добро в това, което правят. Привет на екипа на Балкан Фолк. Вече 20 години народен хор Станко Панайотов при Народно читалище Просвета 1870, град Свиленград, е на сцената на Балкан Фолк. Почти 80% от репертуара е записан на видео в над 10 диска. Приятно е да се работи с този екип.
Незабравими ще останат спомените, свързани с направата на видео в околностите на Велико Търново, Димитровград, Сърбия, рождения ден. Силно развълнувана бях от първия Орфей, връчен на площад Майка България. Честито на екипа по случай 1000-та издание на предаването. Пожелаваме ви, аз и целия хор, на много елета, на екипа на Балкан Фолк, да се множат и прибъдат във времето. Уважаеми телевизионни зрители, аз съм Васил Минчев, народен певец от Габрово, един от първите на Балкан фолк. През 2001 година направихме първите видеоклипови в Арбанаси и в Велико Търново. След това участвах в много фестивали. 2003 година, 2004 година бях поканен да участвам в първият Еврофолк в Москва, където взимах специалната награда. След това продължих да сътруднича с Балкан Фолк и до ден днешен продължавам да сътруднича с тях. Имам 5 албума. Продължаваме да поддържаме връзката и да продължаваме да правим записи. Мома се събуди и на момче дума. Хайде, момко, хайде, мама да се вземе. Здравейте, приятели, на прекрасното предаване Балкан Фолк. Щастлива съм да поздравя екипа за хилядното издание. Разбира се, нашите контакти съществуват много отдавна с този екип, този прекрасен екип. Връщам се в далечната 1998 година, когато аз още не съм била директор на музикалното училище в Котел, но пък тогава колегите са участвали заедно с нашите възпитаници в първото издание на Старопланинският събор Балкан Фолк в Велико Търново. И веднага на следващата година, когато аз станах директор, продължих тези прекрасни контакти и в края на 99-та година тук, на място в училището, ние записахме с екипа на предаването 13 изпълнения на наши ученици, някои от които си останаха така емблематични във времето. И разбира се, контактите продължиха, защото с този прекрасен екип няма как да не продължат контактите, тъй като те са изключителни професионалисти, хора, които разбират от своята работа. И през 2005 година отново участвахме в Старопланинският събор и след това направихме едни от най-хубавите ни така записи и комплекс Арбанаси, където беше една прекрасна творческа обстановка. Всички бяха така отворени за каузата да се направи наистина нещо красиво. И днес, като за празник, аз искам от мое име, от името на моите колеги от музикалното училище в Котел, да пожелая на екипа на Балкан Фолк да бъдат все със същия устрем, със същата амбиция. Те имат своя висок професионализъм, знания, умения. Просто нека да имат здраве и да имат сили да продължават своето безценно дело. Честит празник! Разкажем малко за творческите ни отношения с предаването на Балкан Фолк, което датира още от 2006 година, когато участваме на Старопланински събор в град Велико Търново. През годините заедно с нашия колектив Млади таланти при Народно читалище Ариджени участваме на Еврофолк Жива вода, град Хисария, 2007 година, Еврофолк Черно море, 2008 година.
През 2009 година участваме на Еврофолк Несебър Слънчев бряг, а през 2016 на Световния шампионат по фолклор, като последното ни участие през 2018 година на Черноморският събор в Царево. През 2019 година песента «Геноле» в мое изпълнение печели месечната класация за месец март. Така повече от 15 години работим съвместно с екипа и предаването «Балкан Фолк», за което искаме много да благодарим и да им честитим по случай 1000-та издания на предаването. И нека още дълги години да се срещаме на голямата сцена. Благодарим ви! Здравейте! Честито на предаването «Балкан Фолк», на всички негови организатори, участници и почитатели за хилядния брой излъчвани предавания. Аз като представител от фолклорна група «Детска песен Надежда Хвойнева, град Асеновград» с ръководител Стойчо Каранлаков, за нас е чест, че сме участвали във всички формати на «Балкан Фолк». Балкански шампионат «Еврофолк Жива вода», град Хисаре. Световния шампионат по фолклор във всички дестинации – Поморие, Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Свети Влас – под егидата на Европейската асоциация за фолклорни фестивали. Повече от 20 години успешно работим с Балкан Фолк, още от времето на ансамбъл «Капитан Петко Войвода» с ръководител Стойчо Каранлаков. Тези фестивали са дали за нас – сцена за изява, безброй награди и запомнящи се емоции. Скъпи Балкан Фолк, остани все толкова гостоприемен, колоритен, търсещ и намиращ талантите по света и популяризираш в телевизионен ефир. Звади бая кайдушки, облече дрехи юнашки и към Балкана тръгна. Уважаем господин Николов, уважаема госпожо Нуцова, благодаря за поканата да участвам в юбилейното предаване 1000 издания на Балкан Фолк. Казвам се Маргарита Чурбадийска и съм ръководител на фолклорна формация Китка към 40 училище, фолклорна формация от Извора към училище Гоце Делчев и ансамбъл Сребърна Пахта към народно читалище Николай Хайдов. Творческите отношения с Балкан Фолк започнаха в далечната 2002 година с участието на талантливите изпълнители от състав Китк. 15 участия имат съставите, с които работя. Всички са носители на желаната награда Златния Торфей. И още по-желана гран-при, което получиха младежката формация от училище Гоце Делчев. Тази формация ни зарадва и с песен на годината 2019 година. Много сме доволни от пътуването до Велико Търново и комплекс Арбанаси, където направихте филма на талантите от 74-та училище. Възхитени сме от прекрасното отношение към малки и големи таланти. А сега приемете нашите пожелания за здраве и още по-големи творчески успехи. Море си се хоро, усо писко по, усо писко поле. Море си лагоре, смиля на дево. Смиля на девой.
Здравейте, приятели на предаването Балкан Фолк. Нашите приятелски отношения с екипа на Балкан Фолк датират от далечната 2009 година, когато за първи път се явихме на Черноморски събор в град Китен. Бяхме поканени също така за следващата година да вземем участие в Европейския шампионат по фолклор. Ние не се отказахме, явихме се и станахме европейски шампиони по фолклор с много високи отличия. Получихме нова покана за първия световен шампионат по фолклор и така се занизаха 6 поредни години, в които ние станахме 6 кратни световни шампиони по фолклор. Явихме се и на фестивала Жива вода в град Хисар, където отново бяхме първи с много високи награди. Нашата съвместна дейност с екипа на Балкан Фолк ни донесе 4 видеоалбума. Също така направихме 4 предавания от рубриката Фолклорна трапеза. В заключение, какво да ви кажа, приятели? Желаем ви много здраве и бъдещи успехи на предаването. Нека след няколко години отново да празнуваме 2-3 пъти по 1000 броя предавания на Балкан Фолк. Бъдете живи и здрави и до нови срещи! Участие на ансамбъла в предаването Балкан Фолк беше през 2015 година, когато спечелихме националния шампионат по фолклор в Велико Търново. Искаме да благодарим на екипа на предаването Балкан Фолк за добрата им работа, за това, че предават магията на българския фолклор на зрителите по цял свят. Пожелаваме им да бъдат живи и здрави, все така целеустремени и много творческо вдъхновение. Честито юбилейно издание! Здравейте всички вие, приятели и почитатели на предаването Балкан Фолк. Нашите творчески отношения с предаването датират от 2015 година, когато участвахме на 12-ти Черноморски събор и когато беше излучено нашето участие и интервюто след това. Впечатлени бяхме от топлото отношение на екипа, от любовта им към фолклора и от професионализма, с който работят. Последваха редици наши изяви, награди и клипове, които бяха излучени в предаването от Старопланински събор, от национални, балкански и световни шампионати и световна купа. Щастливи сме от факта, че 2016 година видеоклипа на нашата песен «300 са пушки пукнали» спечели първо място за месец март. Пожелаваме на предаването още дълги години да ни радва, а на екипа да продължат да творят със същата любов, ентусиазъм и професионализъм. Yeah.
вече сме в рубриката ни Класация песен на месеца и предстои да излъчим пълния и регламент. Следва да ви припомня четирите песни, които си оспорваха вашите гласове през шестия месец на годината. Ще излъчим песента победител, ще изтеглим жребия, за да разберем при кого ще отидат музикалните ни награди. Ще излъчим и четирите песни, които ще си оспорват вашите гласове през седмия месец на 2020 година. Всичко това по реда си. Започваме сега с припомнене на четирите песни от миналия месец. През юни 2020 година в класацията «Песен на месеца» участваха песните «Хем речи Момнеле» пее фолклорна група «Върбински извори» към Народно читалище «Братан Шукеров» 1953 село Върбина, община Мадан. Претендент под номер 2 в същата класация и през същия месец беше и песента «Завило се Вито Хоро». Пее Калинка Рачева към фондация Съпричастие град Варна. Продължаваме с припомненето на третото предложение за месец юни 2020 година. Автентични фолклорни феномени от репертуара на група за автентичен фолклор към средно училище Любен Каравелов, град Пловдив. Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията «Песен на месец юни» – «Стани Яно, стани мила Севдо». Пее ансамбъл «Разложки мераци» към сдружение «Разложки мераци» – град Разлог. Така изглеждаше класацията през месец юни. Сега дойде момента, в който да съобщя и резултата. Според броя на гласувалите, победител през юни 2020 година е песента «Хем речи Момнеле» в изпълнение на фолклорна група «Върбински извори» към Народно читалище «Братан Шукеров» 1953 село Върбина, община Мадан. И така, ще уточня още веднъж. Песен на месец юни става «Хем речи Момнеле». Това музикално предложение предстоя в класацията ни цели 3 месеца. Честито на певиците от Върбински извори, които успяха да се изкачат на върха в нашата класация. Поздравления казваме на родопчани и ги слушаме още веднъж. Е, приятели, стигнахме до момента с менчето. Това означава само едно. Време е за нашите музикални награди. Шанс да ги спечелят имат тези телевизионни зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. Кои са победителите и за къде ще пътуват нашите награди, ще разберем в следващите секунди и минути. Няма да губим излишно време, започвам да разбърквам талоните в менчето. И така, първата ни награда отива в град Симитли при Иванка Григорова. Честито казваме на Иванка Григорова от Симитли. Тя печели първото отличие. За къде ще пътува втората награда? За град Червен бряг, при Магдалена Лалова. Честито казваме и на Магдалена Лалова от Червен бряг. Остана още една награда. Тя е за Петър Мичев от София. Честито казваме и на Петър Мичев от София. А сега е време да чуем първото от предложенията ни в класацията през месец юли. Нека да видим кои са изпълнителите, откъде са и с какво ще ни зарадват. Трима моми гале, трими кит-кит-кичет, порва на бермале, син зилен Василе.
второ предложение за втори месец в нашата класация. В следващите минути ще слушаме песента «Стани Яно, стани мила Севдо». Пее ансамбъл Разложки мераци към сдружение Разложки мераци, град Разлог. Третото ни предложение, първо ново в класацията за месец юли, «Оплакала се Еленка». Изпълнението е на групата за автентичен фолклор «Здравец» към клуб на пенсионера «Свети Георги», град Поморие. Успех на изпълнителите! Стигнахме и до четвъртото предложение. «Що бягаш, Донке?» пее Павлина Христова от град Харманли. Успех на индивидуалната изпълнителка. Приятели, това са нашите 4 предложения. Сега е ваш ред да гласувате за песента, която ви е харесала най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Така приключва 1001-ият брой на Балкан Фолк. Благодарим на всички участници, на всички зрители, които бяха с нас през годините. Ще бъдем заедно и занапред.